Здравей, България! Готови ли са българските летища за работа в новите условия? Новите условия са Шенген по въздух. Вчера от Софийското летище казаха, че преустройството става много бързо, че няма да има никакви проблеми, никакви въпросителни. Изобщо няма. Как обаче вървят нещата и подготовката на летището в Бургас? В Бургас? Това всъщност е най-голямото летище през лятото. Най-много полети и пътници минават оттам. А ще има ли възможност за две писти, една бърза за всички от Шенген, да няма никакво струпване на гише, гранична полиция и някакво бутане там за тези, които идват от Шенген и ще летят към Шенген. Цеца Алексова проверява подробности. Готови ли са? 31 март. Какво ще бъде там? Добро утро! Добро утро от Бургаското летище. В момента тук е спокойно, но пък лятото, както и вие казахте, Бургаското летище става, може би, най-натовареното в цялата страна, защото повечето чартърни програми се изпълняват тук. Дали летището е готово за работа при новите условия, свързани с Шенген, сега ще ни каже изпълнителният директор Георги Чепилски. Добро утро, готови ли сме? Добро утро на всички зрители на Нова телевизия. Да, потвърждавам, че летище Бургас е готово за обслужване на пътниците в съгласно Шенгенския кодекс от 31 марта тази година. Искам да добавя, че нашата подготовка за съответно адаптиране на инфраструктурата не е стартирала тази година. Още през 2010 година, когато бяха първите проверки, ние бяхме подготвили терминала 1 с разделяне на потоците на пътниците за Шенген и не Шенген. Така че инфраструктурата е подготвена за 31 март. Как ще става обаче, примерно, да кажем, аз летя за страна от Шенгенското пространство, какво следва да направим? Да. Искам да отбележа, че терминал 2 беше проектиран за обслужване на пътниците точно в Шенгенско пространство и промените, които касаят пътниците, са след проверката по сигурност. Процеса по регистриране на пътниците, преминаване през проверка по сигурност остава същия. След като преминат тази проверка, общия поток от пътници в определена точка на терминала се разделя на две и съответно пътници, които заминават за страни извън шенгенското пространство, преминават през паспортно-визов контрол. Говоря за процеса на заминаване, за процеса за пристигане на пътници на летището е още по-облегчен за самите пътници, тъй като всички пътници, които идват от страни от шенгенско пространство, преминават директно към залата за получаване на багаж и това наистина редуцира времето за обслужване на пътниците. Знаете, че преминаване през проверки като паспортно-визов контрол по някакъв начин вдига стреса на пътниците, които преминават през летището и особено на пристигане тези опашки, които се генерират при по-големи пикове при пристигане на голям брой самолети, ще бъде елиминирано това време за изчакване и съответно преминаване през паспортно-визов контрол. Така, ние ще минем без проверка на документи, пристигайки, но това означава ли, че ще ни се наложи отново да чакаме за багажа? Защото така или иначе от самолета багажа се... Багажът, да, естествено, да. Има си стандартни времена за разтоварване на багаж. Ние в момента се стремим да доставяме особено първите багажи максимално бързо, в рамките на 15 минути. Така че не очаквам пътниците, влизайки в залата за получаване на багаж, да изчакват дълго време за техният багаж. Съответно, имаме процедури с всички оператори по наземно обслужване, които като показатели имат... Това е основен показател. Обработка на багажа, скорост на доставяне до терминала. Не очаквам този процес по изчакване на багажа да се създаде някакви затруднения. Благодаря ви, господин Чепилски. Както разбрахте, Бургаското летище е готово за работа при новите условия. Не от сега, а още при самото изграждане на терминал 2, в който се намираме в момента. Благодаря ти. Хубаво да отразяваме как нещо ще става по-добре. Нали? Обикновено са проблемните включвания. В случая очакваме да имат по-малко работа, по-малко проверки и по-бързо излизане и влизане при тези полети шенгенски. Летището е готово за това, а ние пък сме готови по-бързо да се случва всичко и да губим по-малко време.